относно сакралността на женствеността. Това не е нещо хипотетично и ирационално. То е реално, съвсем нормално и достижимо, но често сакралното значение на думи като жена, женственост, дъщеря, сестринство, те ни обягват в ежедневието. Сред жените често отношенията са се оформили от конкуренция, мълчалива преценка, сравнение. Много от нас са израснали с вярата, че трябва да се доказваме както в семейството, така и в обществото. Измерени сме според способността си да готвим, чистим, отглеждаме деца, да учим, да запомниме, да разбираме, да обслужваме без оплакване, естествено. Идеално знам как да бъда силна, когато плащам със собственото си благополучие, обаче съм затруднена как да бъда силна с него. Повярвайте, този начин на живот ние го живеем, но той не е подхранващ, нито е стоплещ душите ни. Това ни държи малки, изтощени, откъснати един от друг, откъснати от собствената си подхранваща, женска, любяща природа. Тук включвам и мъжете. Те имат в себе си своята любов, състрадание, грижа, нежност. Те имат в себе си измерението на женската природа. А природата на женското е пространство, където можем да бъдем уязвими, без да е необходимо да впечатляваме някого. Можем без да играем роли, без да си съперничим. Там избираме свързаността пред това да съм правилният и правилната. Избираме това, което е общото между нас. Представете ли си един свят, в който можем да живеем без непрекъснато да се извиняваме за себе си? Там, където успехът се измерва не с това колко си пострадал и страдал, а с това колко се лекуваме, колко благоденстваме. Там, където децата се учат, че те имат ценност отвъд способността си да служат и в което майките си позволяват да бъдат нещо повече от болногледачи. Въобще това не е утопия, това е реалност. Ние прекъсваме циклите, ние. Не защото сме неблагодарни за това, което сме получили и за това, откъдето идваме, а точно защото помним, почитаме енергията на предците си и сме благодарни. Наша отговорност е да изберем любовта пред дълга, да изберем връзката пред сравнението, да изберем самоуважението пред остарелите и загробели, никому ненужни традиции. Да стоим заедно, рамо до рамо, мъже и жени, не като конкуренти, а като любящи, загрижени един за друг хора. Наша отговорност и акт на любов е да пренапишем личната си история в сакралната, най-естествена женственост. Благодаря.